националната култура, учениците с надежда очакват своите млади учени. Да върнем на вас най-стария български сон, у себе си и от други. Това е най-добрият начин да дадем своята скромна лента в израстване Масна баника. Свършваме издание за това най-важното сега да се разберете нещата с истинските. Ние живяхме и все още живеем в една тоталитарна държава, устроена по класическите правила, създадени от скифните. Това е нещо, както говоряваш да речи маниакална игра за интереси. Вие сте ги върнати в марионета. Предварително говорим които искат да изпълняват да гаси, но не да искат или не дай може публично да изразят своите мисли. Да продължават на факт от историята и солидарността, да спекулация с моралните ценности и безбранното изпълняване. Ето за това ние не се чувстваме свободни в собствената страна. Още от пропорцията си. Не за да чуем собствения си глас. Имаше други. Аз ходих и сте видяли как се търкава точка в тези палати. Ние сме го хванахме въшки отдолу. Не сме хванали въшки. Вие водихме служителите ми да се мием главите. Не е да зарисвате въшки. Не бе, то празен апартамент, само тя беше дала ключа. Какво си взехме там препарат? Ние добре, че оставям на това нещо бяхме при тези спирантистите. Аз ти си беше така с черна теска и си видал. При сърце да Нищо не мога да направя. Можеш. А я си я погледни сега малко. Стой така сега. Ма малко се обърни насам. Малко съвсем. Супер. Чакай да... Сега ще накарам Мариана да ти каже, защото аз не да спомня това. Ако знаеш колко... Заводният печат. Това е за
Българския държавен живот изискват едва ли не годишно съвпадение и скандал отчетното съдържание. Що след като си мислиме това, има ли кой почва у нас? Претрупаните идеологически източи, които нямат отношение към неговите научни интереси, българският студент всъщност означава една невалидна, в която би била цивилизована страна диплома. Става така. Да бъде съставена Жива съвест, това е ефективна воля за истинска демокрация, плурализъм, прогрес, за възраждане на потъпканите духовни общочовешки ценности, да се присъединят към нейните редици. Организацията призовава всички студенти да вземат активно участие в студентски митинг и независими организации резолюция приета от Съвета на студентите, която ще бъде изпратена. Ускорено да подготви Народното събрание нов закон за висшето образование. Абе, най-добре е танковете да дойдат. На паркинга за танкове. Там трябва да го прибере по да някъде. Ай, там горе. Това не е оригинал. Не е оригинал. Ще е правец. Няма ще е. Абе, за лампи го събира. Това е това да направим. Това не е наша. Не знам да Първи ред да клекнем ли? Аз те кажа, че не мога да го събера. Да клякаме ли? Абе, я да клекнем. Аре, първия ред, клякайте. Клекнем ли трябва? Ще го имаме снимки от СД с работаха веднъж, ние го правихме, плахме го. Той беше тук. Нямаше така, че си го беха снимки. И ние други някой лихме и си го направихме. Това не е, това е много добре душа, ако изкарваме едно изназане тук и до грамата се сложи. Вътре сте му писах и ще го направят. Вероник пак мина. Минава. Трябваше да викнеме, трябваше да викнеме и този, как беше? Значи идеята е Бардона Сарков. Вили Кавалджиев. Това са кръвката с Шеви меч. българския Джони Локър. Ай, остачка! Искам да Как си, Младене? Защото не е бе. Много години. С всяки случаи взимат. Сега правим макина. Аз няма чакам на опашка. Ти пиша ли? Да. Някой? Да видим сега кой иска в цвят пише. така. Аз стоя на часов. Кой ще пише? Да са сложили тези. Защото сме окупирали тази. Не е нужно да всеки да измисля най-гениалните мисли. А, намери ли?